Препоръчвам на семействата да дойдат, защото ще се научат как да изразяват чувствата си с родителите си и с децата. Ще имат случаи, които трябва да работят заедно и да не се предават на трудностите. И мислите могат да бъдат лесни или трудни, предизвикателни или забавни. Съветвам абсолютно всички родители да могат да се възползват от тази възможност да отделят време в това забързо ежедневие само за децата си, защото получават и се зареждат с положителни емоции, които няма откъде да вземат от друго место. Кое е това, което най-много ви хареса? Че всички семейства заедно се споделяме, за да минем мисията, които са много забавни, да изградим връзка между нас и да се забавим. Потвърждавам, че мисиите бяха така идеално балансирани, така че всеки да прескочи зоната си на комфорт, но да се постарае да се чувства комфортно в нея, за да види, че има и комфорт извън комфортната зона.